82 точки, 43 гола в плюс, толкова колкото има и втория Манчестър Сити, поне от към голове. Успоредно с това фентазито приключва, така че ще направим една бърза рекапитулация. И Томас Тухел обяви своите футболисти, с които Англия ще представя на поредното световно първенство. Футбола си идва вкъщи ли? Несъмнено. Артета на Арсенал най-накрая, след пореден сезон, успяха да се обявят за крале на Висшата лига. Томас Тухел си дърпа косите, защото по негово време, когато играха с Пеп, с тия точки, може би трети, четвърти можеше да се класира. Всъщност, това, което Артета и Арсенал направиха, поне според мен, до март месец, беше впечатляващо. Заслужаваха си поздравленията, защото виждахме ротация на футболисти, виждахме добър футбол, виждахме състезания на 4 фронта, възможност за квадрупъл, който в крайна сметка може да се окаже дубъл. ПСЖ, моля ти се. И беше похвално, докато не започнаха вече да се проявяват едни такива по-жалки изпълнения, бих ги нарекал. Не говоря за съдийските отсъждания, защото това не зависеше от тях. Така или иначе, фактите са си факти. Феновете на Арсенал са навсякъде. Плъзнали се и това си. С това обаче ще прегледаме няколко неща. Как приключвам сезона в фентазито, с какъв състав започнах в сравнение с настоящия и къде горе-долу се намирам в сравнение с предишните години, които съм играл в фентази. 37 кръга. До 37-я кръг всичките ми тотал точки в момента са 2127 с всичките чипове изблъскани. Не ми се говори. Overall ранка ми е 1 100 000, 30 айде. От общо 13 милиона играча, което бих казал, че е окей. И също ако трябва да направя едно сравнение с предходните сезони, за тия, които не знаете, Points, Game Week History, скролвате най-долу на десктоп, не знам дали става на приложението и си имате предходните сезони. Започвайки го от 2015-16 с някакви пресекулки, плюс-минус 7 години плътно. Най-доброто ми класиране тотал за един сезон е било топ 500 хиляди, като най-вероятно това преди 3 години, тогава има около 10 милиона играчи. Бих казал, че е доста добре. Имайки преди колко фалшиви акаунти има, как се играе и така нататък. С 2400 точки, 300 повече от този сезон, като последния кръг едва ли ще направя повече от 560, 70, нямам и чипове, които да играя. Като цяло съм доволен, но от гледна точка на как ми се разви сезона, по-скоро извода ми е, че не предприема ходовете по-рано. Къде? Освен моите точки, нашата лига, 70 човека и може би човека, който се задържа най-дълго на върха, пък и заслужено остава и на първо място. Отбора на Генчо Торлаков, чернотото. Писна ми да го повтарям. Не съм правил много епизоди за фентезите, но писна да го повтарям. 2290 точки. Всъщност разликата ни реално, не е малко. 170 точки между мен, който съм на 19-то място и него, който е на първо място. Втория, Огнян Захариев, My Delete Later. Бате, на всички ни се иска това през целия сезон. Между другото не съм го чувал или поне не съм отбелязал последните епизоди за този отбор, но това са топ 2. Това, което мога да ви кажа, че през следващия сезон също ще натискаме за фентезито, до тогава обаче има време. Аз ще си плача. Ще се надявам да си ползвам чиповете по-рано, по-адекватно от това, което е, нито Bench Boost или може би що годе. Трипл кепта на през втория полусезон, както промениха чиповете, съм що годе доволен. И да, фри хита. Един път, като си бях забравил отбора да не го нареда в бланка и той се представи общо по-добре. Първите стартови 11, с които започна. От всичките тези футболисти към момента имам в състава си само единствено изненада. Холанд. Тотнъм под всякаква критика кудо се контузи. Милош Керкес цял сезон е мък. Тарковски ту го имах, ту го нямах. Нотингам Форест, като видях къде се държат, трансфер аут логично. Кол Палмър, контузия за жалостно. Куня напред-назад, докато не застъпи Карик, въпреки след това той Бруно беше водещ целия сезон. Тиджани Райндър след 10-я кръг потъна. Пеп го бутна там след бековете и след юноши. Лиман Дяй може би беше така една добра константа, но не за титуляр. И Екитике, който наистина с този ми ход аз съм изключително доволен, просто той също нямаше ритъм и контузия. И стигаме до състава, който съм в момента. Естествено, наблегнал съм 3 футболисти от Ман Сити, 3 от Арсенал. Общо взето така беше последните 10 на 15 кръга плюс. Джош Хил, Борнемут и Елиот Андерсън, който ми е на скамейката, както виждате в момента. Но двамата са страхотни. Защо? Defensive Contribution, бонус point система, което промениха от този сезон за халфове и за защитници. Страхотни са и двамата. Андерсън даже мисля, че в последния матч до 45-та минута срещу Арсенал или кой играха, вече ги беше направил. Бруно Фернандеш, ясно. И Тяго, който беше напред, назад. И последният кръг, който всъщност е утре. Всички мачове си играят в 1 час, за да бъде най-интересно. И да няма нищо уредено, защото чичовенци
Ключови двубои ще бъдат за Брайтън, ще бъдат за Брентфорд, ще бъдат за Борнемут, за Тотнъм, за Челси и за Уест Хем. Битка за Европа и битка за оцеляване. Най-интересното е, че където намесваме Тотнъм и Уест Хем, това е битката за оцеляване. Брайтън и Ман Юнайтед предполагам, че ще си направят някакъв равен. Не вярвам Брайтън да има целите, въпреки че по-рано през сезона, точно като гостувах. Ливърпул и Брентфорд. Брентфорд също не вярвам, че ще имат целите, въпреки че Ливърпул са изключително колебливи. Имаме Борнемут, които предполагам, че ще се преборят за трите точки. Тотнъм срещу Евертън като домакини. Наистина не съм сигурен, че спорите ще имат силите. Може би с равен ще успеят да се спасат, а Уест Хем срещу Лийдс предполагам, че там ще има полегнала ето Дорка, нали? И ще се оправят. И Съндърланд с Челси. Поред класирането, което виждаме, Челси са 8 с 52 точки, Брайтън са 53. Челси на всяка цена ще бият. Брайтън, може би Ман Юнайтед, ако искат да направят мръсно на Челси, може да им пуснат. Така че допускам, че е много възможно Челси си остана така в класирането. Брайтън и Борнемут предполагам, че ще остана така. Брентфорд не ги виждам за жалост, въпреки че направиха страхотен сезон с Кит Андрюс. И относно битката за оцеляването, аз лично така просто за да ги има във висшата лига, Спърс искам да са там. Големия гълъб ще ми липсва. Чуковете просто не съм такъв фен. А пък и бях се пак на стадиона на Тотнъм. Общото това е. Мъката ни с фентазито във Висшата лига приключва, сезона приключва, защото след по-малко от 3 седмици световното първенство започва. Очаквам там да има фентази, ще си направим там също, така че да видим какво ще стане. И последната тема, преди да приключим, да видим какво ще стане в утрешния ден. Томас Тухел и неговите футболисти за световното в САЩ, Канада и Мексико. На пръв поглед всеки скача. Липсват имена като Кол Палмър, Трент, Фил Фолдън, Морган Гибсуайт, Хари Магуайър, Боуен, Уортън, Ник Полп дори, въпреки че той последно време много кузаш. Ако трябва да съм честен, за мен конкретно големия въпрос за Англия последно време е бил Джордан Пикфорд и Джордан Хендърсън. Аз лично не харесвам нито Пикфорд, нито Хендърсън. Оттам нататък, след футболистите, които избрал, Джет Спенс, не съм сигурен, че е бил толкова убедителен. Джарел Куанса, окей, ама Джон Стоунс колко често играе. Относно халфовата линия, може би Коби Мейно е под въпрос, въпреки че направи страхотен сезон или страхотен край на сезона, но показа воля. И за нападението Нони Мадуеки и Айван Тони от саудитите. Нямам отговор, нямам въпрос. Даже не знам какво да кажа. Лично, според мен, за хората, които предполагам не сте гледали толкова, защото не са Челси, Ливърпул, Арсенал, Морган Гибсуайт е големия пропуск. Кол Палмър е податлив на контузии. Окей, може и да липсва, може и да не липсва. Морган Гибсуайт направи страхотен сезон. Трент също не съм сигурен дали е подходящ, имайки предвид колебливата форма, пък и си спомняме преди няколко сезона как имаше 15 десни бега. Фолдън също не мисля, че заслужава да бъде повикан. Ник Полп абсолютно също не мисля, че трябва да бъде повикан, имайки преди че Аран Рамсдейл застъпи там се. Това, което ме дразни, казах си го, дори Люк Шоу, ако искате да добавим списък. Аз лично си мисля, че англичаните няма да стигнат повече от четвърт финал отново. От контролите, които съм гледал до момента и квалификациите, разочароващ футбол. Играят го на сигурно, защото сякаш резултатите са по-важни, отколкото играта или двете заедно да върват ръка за ръка. Но така или иначе фактите са факти. И за мен друго, което ще случи е, че Football's Coming Home няма да го бъде и тая година. Играчите ще се върнат със сигурност преди футбола, за жалост отново. Не знам дали е за жалост всъщност. Може би за феновете на националния отбор на Англия или на английския футбол. Така че Тухел да му мисли, както неговия щаб. Естествено, те знаят много повече от това, което ние знаем. Момче седящо тук с фанелка от преди 20 години на уж шампиона тази година. Не уж шампион. Другия вариант пък е Тухел да работи за Германия тайно, нямам идея. Моите фаворити лично са Испания и Франция, очевидни причини. Надявам се бразилците да се представят на ниво, но с този състав и тия лигловци нищо общо с Бразилия преди 15 години. И она радост за окото. Така че да видим какво ще направят. Още веднъж честито на артилеристите и да бъде футбол. За мен конкретно... За мен...